Здравейте на всички! Аз съм Живко от Prim41 и днес ще демонстрираме нашия нов продукт, който изпраща данни от документите към ESTI. Той се нарича онлайн четец, който може да работи на всяко едно мобилно устройство, независимо дали е Android или Apple, и изпраща данните, прочетени от документите за самоличност, лични карти и паспорти, към ESTI. Нека преминем към демонстрацията. Първо ще покажем как работи с лични карти, с български лични карти. Поставяте документа, така че да се вижда от камерата и данните да бъдат фокусирани. След това натискаме бутона "Сканирай". Данните са успешно прочетени. Може да ги видите тук като под формата на табличка. И сега в момента, в който натиснем "Изпрати", данните ще бъдат визуализирани в ESTI. Сега натискаме бутона "Изпрати" и може да видите данните как се попълват бързо, без проблем. Сега нека преминем към чуждестранна лична карта. В случая имаме на Черна гора. Пак по същия начин поставяме с гърба към камерата, за да може да бъде прочетена. Сега натискаме бутона "Сканирай". Може да видите, данните са прочетени. Черна гора. И сега отваряме една нова форма за гост в ESTI и сега изпращаме и данните са попълнени в ESTI. Ето тук може да видим, пише Черна гора. Сега ще приключим демонстрацията с прочитане на данни от паспорт. Паспорта поставяте го така, че първата страница с снимката да се вижда на камерата и след това пак натискате бутона "Сканирай". Сега данните са прочетени. Български паспорт и по същия начин на поле "Име", в момента, в който изпратим, данните ще бъдат попълнени. С това нашата демонстрация на онлайн четеца, свързан към ESTI, приключи. И ако имате желание да тествате системата във вашия обект, може да се свържете с нас с линка долу в описанието. Благодаря!